Ние не се бориме за власт, защото Господ дава на крале, царе и така нататък. Ние искаме да управляваме, защото сме доказали. След освобождението църква в Хасково не е правен. Сега е на покрив. Така че ако е казал Господ да продължим да управляваме, ще има и нова църква в Хасково, както има нова в Разград, както има в десетки други градове, които изградихме. Асен Василев се радва, че партията, която вкара България в еврозоната, Шенген, плана за възстановяване, отпадна мониторинговия механизъм. Така че изведнъж могат да се почувстват много ощетени от собствената си глупост. Ето, ако щете и за Балкански поток, министъра Трайков каза, миналата година над половин милиард сте спечелили българите. А от Боташ сте загубили половин милиард. И да видим на кой ще се зарадвате повече. Следващия път загубите повече. Ние не сме финансирали никоя чужда държава, всеки ден с по 1 милион да отива там. Тук е момента да благодаря първо на господин Борисов, че правителството на господин Желязков успя да спаси парите от ПВУ, близо 4 милиарда, защото ако нямахме финансова възможност, нямаше да може да я завършим. ГЕРБ е партията, която има най-подготвените хора. И кметовете са ни най-подготвени. И министрите са ни най-подготвени. Във всяко едно министерство, всеки един сектор има сигурно по 3 човека, които могат да свършат работа много по-добре от всички останали взети заедно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.